Здравейте всички, аз съм Зарко Дамейджик. Това е следващият ми фокус. И сега ще ви покажа трика. Вау! Този трик няма да го разкривам. Той е наличен за закупуване в сайта на Bulgarian Card Tricker. И нека да започваме. Един зрител си избира една карта. Може така, ако иска да види картите, че... и... да ги разбърка също. Зрителят. Също сам го прави това, тъй като няма зрител. И сега той стегли, примерно, тази карта и я запомня. Аз прибирам тестето. Ще прецепя. Ще размеся. Ще размеся малко по-необичайно. Наскоро научих това разбъркване. Ето. И сега още последното разбъркване, което е Ruffle Shuffle. Сега взимам втората карта. И сега взимам първата карта, която е петица купа. Взимам петица купа. Така. И ще сложа в това пластмасово джобче. Ето най-горната карта. Я слагам между пластинките на джобчето. Ето петица купа. Но ако направя ето така, петицата купа става на двойка с пътия. Този трик няма да го разкривам, както казах. Може да си го закупите от Bulgarian Card Tricker. Потърсете го в Google, това е сайт. И това беше фокусът. Вау! Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао!